Пак вали, надяваме се да се пълнят язовирите, но най-вероятно няма да се напълнят, защото има схеми и схемички. Но както и да е. Заглавието е: знам как да изкарам масово народа или хората на масови протести. Всички анализатори говорят там за протестите 2020, когато беше Боко, COVID, нали, че станали от 30, 300, 3000, 30 хиляди, ма не станали 300 хиляди. С две приказки, за да има някаква промяна, казвате, трябва хората да излязат, народа така наречен, на масови протести. Аз съм ходил един единствен път на протест, подканих да отидат на втори, на трети, но 3-4 хиляди души, неплатени говорим, от желание да отидат, това беше максимума, нали, които отидоха. Всички хора искат България по някакъв начин да се оправи. По някакъв начин. Какъв ще е той, никой не знае. Но да се оправи. Администрацията плюе нещо си там. Плюят здравеопазването. Плюят образованието. Даскалите плюят родителите. Всеки някого плюи. Чужденците плюят тук България, че обичат родината, но не обичат държавата. Нали, всеки на някой му стяга чепика, да преведа. Не се нещо му и наред, някак си не е добре. И трябва нещо някак си да се оправи. И се даваме примери, които изобщо не са състоятелни. С Запад, с Мапът, някои дават с Китай. И примерно, или пък с Русия, но малко са с Русия, които дават, но за Китай дават. Нали? Тя е икономическото чудо и не само тя, изтока сега в момента, но обикновено дават Запада. Великия, бял, цивилизован Запад, което абсолютно не е вярно. Всичката помия оттам дойде. Плюят комунизма колко лошо и направил, други пък го хвалят. Но всички мрънкат някакси нещо, че трябва да стане. Вчера имаше един коментар, ти каза да не си водил статистика, че винаги казваш 99% или 95%. Нали? Аз де-факто не съм от тези статистическите институти, великите там, дето водят статистиката, дето проучванията. Трябва да ви кажа, че моята статистика е пъти по-точна от на тези, дет правят тези статистики. Те се казват стагмистики. По простата причина, че аз това, което го плюя, аз не съм такъв. Плюя тато си, нямам тато си. Плюя химията, зубта, не зобя. Никога не съм зобил, никога не съм вземал. Плюя режимите, хранителните, ям всичко. Все още. Ако се разболея, най-вероятно, може би и аз ще трябва да пазвам някакви диети. Плюя наркотиците, никога не съм вземал. Хазарта мога съм организирал, но не съм играл. Кредити нямам, не съм вземал. И всичко, което аз го говоря, че не трябва да го правя, докато те, които ги пишат тези неща, са същите комплексирани льохмани, за което пишат. Те са същите. Нали си представете колко ще са обективни. Звънят на няколко души там, по телефона, пишат си каквото си искат. Моята статистика е пъти по-точна, защото аз съм на терен. Бил на терен винаги и от терена предавам. Не от студио, не от мудио, бизнес съм имал, стотици работници съм имал, хиляди хора съм тренирал. Всичко е минало през мен. Това, което го говоря. Аз контактувам с хората, с хора от бизнеса, целият ми живот е минал с тях. С спорта, хора от спорта, с младите хора,
Аз контактувам за разлика от тези стагмисти, защото те са пълни нещастини. Днеска ще ви кажа, аз знам, убеден съм, как мога да изкарам целият български народ или 70% поне, да не казваме 80%, на жълтите павета няма да стигнат паветата. Пред триъгълника на властта, смятайте, София ще е затворена от всякъде. За пръв път софиянци ще протестират масово от години. Гарантирам ви, аз мога това нещо да го организирам. Абсолютно съм сигурен на 1000%. И днеска ще ви кажа как. Но, знаете къде? В Patreon, защото родолюбие е родолюбие, но като тия в магазина и на бензиностанцията, хората викат, толкова струва. Мисля, че тук някои почнаха да му опрекват, не съм помагал. Ми 2-3 видеа не съм направил за Величие и за парка и за Евелин. Вие направите 1%, който съм направил аз. Един, не 10, не 100. 1%. И после ма критикуете и ма плюете. Но, днеска ще ви кажа как целият съвкупен български народ мога да го изкарам на масови протести. И започваме в Patreon анализ, който нито и на институцийка, нито и на какви бяха те с Think Tanko и Mig Tanko и никой няма ви го направи той нещо. Това ще ви го направя аз. Мога да ги изкарам, не можете ги спря. И смятайте, ще разкъсат тези, дет ги управляват. С колови, с камъни, с код съсетите. И ще са от всички прослойки. Целият съвкупен български народ, така наречен, ще е на триъгълника на властта. София ще гъмжи, ще аври, ще кипи и ще искат да разкъсат управляващите. Сега ще ви кажа кои управляващи. И започваме с моя тъп анализ, както му приличават. Че аз съм Киро тъпото, има едни сериозни парламентаристи, много умни. Но, което ме следва, и има акъл, най-важното, има акъл. Това е само за умни хора. Тъпаци, такива нещастини, те не могат да ме разберат никога. Но умните ще ме разберете. И ще ви светне всичко под каскет. Ще ви светне като бял ден ще ви стане. Не сега както и мрачно и вали, а като слънце, ясен бял ден, зората блеснало луно и слънце грей. На обед един облак няма. Толкова ясно ще ви стане. За българския съвкупен български народ. В България и в чужбина. Те в чужбина ще дойдат да одобрят ние какво сме свършили тук. Но почти съм сигурен, че от чужбина ще дойдат да протестират масово. И започваме сега. Хипотетично да кажем, Боко и Пеевски ги няма. Паднали са. Дошъл е някой на власт, който иска наистина казвам, да оправи тая държава. И за да оправи тая държава, трябва да се завъртят нещата на 180 градуса. Не да идва някой отвънка, фалити, гръцки сценарии, менарии, да не там какви други сценарии. Не бе, идва и както всички искат, целият съвкупен български народ иска държавата да е като Запада, да е по-добра от Запада, да е една от най-добрите държави, Швейцария на Балканите, какви ли не глупости. Която тя беше. Тя може да стане. Но, да кажем, да не кажем Ивелин, да не кажем някой друг, защото не съм говорил с Ивелин, да кажем Кирчо от село Павел взема властта, аз. И съм овладял структурите. Данс ми трябва и някой там тънко. И решавам да оправям народа и държавата. Първото, което трябва да се направи,
е образователната система. Значи, според мен, трябва да се върне на 99% старата образователна система, която може да се върне без никакъв проблем. Има проблем, защото нямаме кадри, но могат да се създадат кадрища. За нула време могат да станат нещата. Защото ще има затвори. За директори, за родители, за учители, който не спазва правилата. Който не ги спазва, ще има затвори и свирепи глоби. Какво ще направя в образованието? На момента се спира тая простотия, делегирани бюджети, невероятна кражба, невероятна изпопростачване, плаща си да станеш учител вече, независимо кому правиш. Най-големият лумпен да си, директорите са несменяеми. Тая глупост с делегираните бюджети на момента се маха. Не парите следват ученик, а когато ученик, понеже образованието в България е безплатно, ще направя и учебниците да са безплатни, защото абсолютно нищо не струват. Само даскалчета и директорчета дед крадят, мога да плащам за 100 години напред учебници, като ги фана там дед крадат. Те с буклучета. И глоба, ако не дойде, ученика на училище. Директора, ако прави измами, на съд до 72 часа в затвора. Безспорни доказателства има на момента. Те с простоти дед ги влачат по 150 години, няма как да стане. На момента, дум. После, униформи, задължителни. Никакви смартфони, детски спортни школи. Не е физическо само образование, такова възпитание. Детски спортни школи, държавни, субсидирани от държавата. Заплатите треньорите вземат от държавата. Задължително децата трябва да ходят на някакъв спорт. Другото, което фанали някъде в училище наркотици. Веднага се отварят, ще ги отворят трудови възпитателни училища. Затвори за малолетни. Както беше. Затвори за малолетни. Глоби на родители. За тези неща. Ма ти ще ме приказваш, ма аз така. Ма няма такова нещо, бе. Айде. Ред, дисциплина. Учители. Продава учители, знае ли? Затвори. ЛГБТ. Пропаганда. Тотално забранена. Който си позволи да има нещо такова, в затвора на момента. Да обяснява какво, че май момченци, че не е момиченци. Няма директор, няма даскал в колона индийска нишка, индианска нишка. Друго, наполовина, че да ни кажем на 70%, той го казвам грубо, то ще има детайли още, примерно. На 70% от висшите учебни заведения на момента се закриват. На момента, бе! Каквото и то не мога чете, функционално неграмотно говедо, всяко с висше образование, до 30 години ми се влачи, ходи наляво надясно, той ще завършвало, но и ще завършвало и накрая нищо. Като завършиш България, техникумите ще се върнат, както трябва. Кадри няма, но ще се напаснат. Учителите ще са с конкурс. Ако трябваше работи днеска 20 часа, условно казвам, ще взема тройна заплата, но ще свърши работа. Никадърник не трябва да има в училище. Даскал. Функционално неграмотно говедо, ам то какво ще направи децата? Функционално неграмотно. Университети, връщаме се на тях. Един път не взел изпит, от първи до четвърти клас трябва задължително да завършат. Как ще завърши задължително? Ще повтаря първи клас, докато се научи да пише и да чете.
втори, трети, четвърти, повтаряне докато се научи. Както беше, бе. Който ти си го пуснал, що делегирам бюджета, то мучи, отива, завършва, че и виж отива. Книжки им дават на всякакви льоспарници, на всичко. Как няма катастрофи, бе? То не познава знаците, бе. То не познава знаците, бе. Друго. Университетчетът. Един изпит, както по-рано не си взел. На втория прекъсваш. Прекъсваш. Втората година става същия момент. Изключен. Вън. Който и ще ми се явяваш ти, докато го вземеш. Каквата простотия, бе? Не ставаш на работа. Друго, като завърши 5 години или 10 трябва да работиш в България, бе. Няма да изучи България безплатно, а ти се фаниш чоколата и ще ми обясняваш как ще вариш някъде си. Защото като го направиш перфектно образованието, както беше, всички на Запад се бият за тебе. Но ние тук така ще го организираме, че да можеш да работиш. Тук. Няма как да си мърдаш, ти ще ми правиш ти каквото си искаш. Правила. И нали си представяте да го направят и нещо? Ученици, родители, даскали и директори, те ще дойдат на момента. Всичките бе, взете заедно, дете искат промени, дете искат България да се оправи. Ще дойдат с лопатите пред парламента да искат да ме изядат и да ме убият. Защото че искам да оправя нещата. Защото че искам да има правила. Другото. Администрация. Шигеорина, знаете ли колко министерства има на министерство? Комисия, подкомисия, едни такива, особено и към образованието, дет вземат по 3-4 милиона търмъци на година. Те с къщи да си мислиш, че само от политица. По Бояна и насам натам. Те растат като гъби. Всичките са някаква хранилка, кръци, мизерници, боклуци. Всичко живо. Администрацийка. Никадърна, само с твоя бизнес всичко. Като карай ги подкарам от единия край администрацийката, че до другия. Вие нали си представяте? Аз тогава давам сманс на момента. Кметчета, ще ми слагаш ти тръби, де тя струва 10 лева, ти ще я пишеш 200 лева. Пейка, де струва 50 лева, ти си е писал 700 лева. Мога го документирано всичко, мога да вкарам на момента в затвора. И като ги подкарам от единия край до другия, съкращения, затвори, бой. Вие да не си представяте, те са стотици хиляди те са. Ще се обединят с даскали, родители и всичко и ще дойдат и те на площада. Ама смачкат. Масови протести ще има. Другите полицаи поне на 30% ще махна от полицията. Поне 30%, защото те не трябва. Ще върна на полицаите изпитите. Те бяха, мисля, че на 5-6 месеца бяха или на 3 месеца ли бяха, за физическа подготовка. Нормативите. Ма не го издържал. Който го издържи, бе. Нямало да има хора. Ще има хора. То сега поне никой не ги наказва. И ако не го покриеш, дисциплинарно уволнение, без никакви пенсии от милицията, без никакви допълнителни заплатки, 20 ли бяха, 30 ли бяха, вън. И полицаите ще дойдат да искат да ме убият. Защото ще ги съкратя и ще искам да работят и ще искам да са полицаи. Трябва да се върне както беше в Симеоново, трябва да се върне всичко както трябва, както беше. И не да те е срам, като видиш полицая, че той като сумис и с тези униформи, все едно, че едно време имаше едни дочени дрехи, даха ги на ТКС-та да работят. Дядо ми ходиш в стопанството да работи с тях. Те облекли полицайите. Полицайки на момента забраняват тези войнички, полицайки, молицайки, тези глупости на момента изчезват.
Мъже истински, изтокани, изтупани и както трябва. С дебели заплати, които бачкат, с топло уважение, с предимства. Но кого фана? Както имаш по-рано държавна сигурност и данс-манс. Няма връщаме. Като Китай, защото те искат в Китай за 72 часа най-много, като ти прочитат смъртната присъда и тя се изпълнява отзад. И те разстрелват. В Китай. Те зато и вървят напред. Защото има ред дисциплина. Не искаме да сме мърлячи и мърди, ама да сме като китайците. Няма как да стане. Не може да стане. Не може да си мърдаш задника и да викаш искам да съм олимпийски шампион. Не може да стане. Няма как да стане. Връщам казармата. Не може ли? Как не могат? Вярно, че не могат. Колкото можеш. Ще плачеш, ще едеш, ще едеш тъшаците, задължителна казарма, льохманче. Там трябва да станеш мъж. Не да ми ходиш като пеперутка по гей паради. Гей парадите тотално забранени. Само да ме попитат да го разрешат и ще му дам 10 години затвор. На момента. На момента! Отиди да протестира в колона по един. Там като искат да се плющат, да правят който искат. Казармата. Армията. Какви са тези? Която са армия? Те като пеперутки. Заплати ще се дигнат, защото има пари, бе. Пари има. Те ги крадат. Всичките буклуци. Като ги подкарам от единия край, че до другия. Махам всичко, което е написала у нас Миглена Кунева, у нас белязана кучка. Всичко да е първа категория в България. Ще ти даме на първа категория. Всеки, който прави бизнес, ще бъде с привилегии. В смисъл такъв. Документи, мокументи, на момента трябва му се издат. На момента. Такви простотири, мила, тук само да чуят, майката им ще еба на тези администрации. Но, никакви субсидийки, никакви мубсидийки, свиреп капитализъм. Или, примерно, кооперации, обединяват се. Там ще го измислим. Но такива, да могат да си крадат едни буклуци, другите да го духат и накрая да съсипят всичко. И примерно такива с Евросъюзи не можело, Евросъюза няма да ми даде да изнеса каракачанска такова овца. Как няма ми даде? Не ще ми даде, нашите буклуци тук трябва да лъпат. Идат дубайски принцови, мубайски, всички искат тук чисто месо, плащат милиарди. Само ще му кая на Ганьо. Вие знаете ли 90-те години всичко живо правеше нещо? Всичко живо. Ганьо само трябва да не го спираш. Ганьо, да не го спираш. Да не го затрудняваш. Няма по-оборотни от българите. Няма по-находчиви от българите. Нищо, че сега всичко е заличено. Ще се върнат, че почнат, че направят чудеса, ще свършат. Чудеса! И други работи мога да таковам. Само тези които неща, които ви изброих. Нали се представите? Ако го направи някой той нещо. Аз казвам, мен, защото ако ще ме плюят, мен да плюят. Някой да дойде и да стегне нещата, да ги фани с каиша, с юмрука и да иска да оправи нещата. Вие нали се представяте? Даскали, келеменцата, всичките. Студентите тогава, знаете ли как се размърдат? Не можете ги позна. Не можете ги позна. Преподавателчета, професорчета, доцентчета, всичко живо ще наскача. И ще дойде на триъгълника на властта да иска да ме изеде. Или то, с който ще го оправя и нещо. Полицаите ще скочат. Военните ще скочат. Келеметите ще скочат, че ще ходят казарма. Администрацията да им приказвам. Земеделци ще скочат, че ще изпрат субсидиите, че ще трябва да бачкат. Няма да... Те бачкат, ама съсипаха всичко. Всичко живо ще подскочи. И той са една част от браншовите. Феминисти. Феминистките. Как ще ти даме едни феминистки, всички е тези НПО-та, МПО-та, та ще ги изхвърля с шуто и ще ги изхвърля. И но няма да има.
Неправителствена организация, бе. Ей, путка майна, аз съм правителството, бе. Какви сте неправителствени по-високи от мене, бе? Ще ти дам едни НПО-та, ще дам едни МПО-та. Вън! Феминистки, меминистки, майка ви бам! И свърлям и ти казвам като мръсни котите. Що не останаха мъжи от тези феминистки? Те не могат да вършат нищо. Войнички, полицайки и пай са на сери. Кои има истински мъже? С кого са би? С украинци, с рустанци, с кого? Малумщина пълна. Па жени за деца няма. На мама кучето, па на дето сложила и играе с кучето и гледа, моля един, пък на детето таблета. А то и телефона. Зяпнала, убива дето си, гледа кучето. На мама и на тати. Олигофрени. Ще ти даме едни кучешки, ще даме едни приюти на кучета. Всичко ще изчезне на момента. По стотици милиони на година за бездомни псета, за деца няма. Знаете ли как ще ги оправя? Не мога да си представите. Но и кучешките хора, всичко ще скочи срещу мен, бе. Гарантирам ви, над 70-80%, 80-80%, 99% от пасмината, така наречена народ, дет иска промяна, ще скочи срещу мен или срещу който иска да я прави. Знаете ли защо? Защото нищожеството иска някак си да се оправи. Да му дават кредити, да си харчи, да си топа топката, да си убива децата, да си разхожда кученството и да пише в социалните мрежи. Гарантирам ви, ако един направи това нещо, иска да оправи държавата, ще има масови протести срещу него. И ще се появят Боко и Шиши и ще кажат: видяхте ли, че при нас е по-добре? И хайде пак говедата там. Затова, повярвайте ми, който иска да оправи държавата, първите, които ще го спънат, ще са така наречения народ, за който той се бори. Хората. За хората. За народа. Народа, ако трябва да... Нали си представяте, бе? Да излезе да каже, че трябва да работят. Майко мила, но те ще ме убият с лопатите, бе. Да каже: ей, от утре, той дед беше, от сега нататък. На времето са я свършили, защото са били гладни като кучета. Няма ли са какво да ядат? Няма ли са нищичко? През Великото царско време, който и да ги говорят. Тези бригади доброволно да отиде да бачка, защото че е имало един къше хляб там, защото тях няма и той. Месо са яли на месеца един път, на двата. Тези дед долу-горе са добре, пък тези дед няма ли нищо, са ръпали царевица и са яли булгур, мамалига. Да, и са спяли на по една рогоска. Дядо ми го разказвал, не знам на другите шебеци. Вика, 2 рогоски имахме. А пък прави дядо ти каза, се обръщаше, един чифт гащи имаше и като ходи да работи, ги обръща на една страна, пък като излиза на движението, вечер са ходили те да гледат момите, ги обръщал на друга. Един чифт гащи. Зато и са работили. Ма сега той льоспърника, че не мога да си отиде, вземе телефончето, някой трябва да му го досе. От мърда нагоре. Няма как да стане. И ти ще го накараш да работи. Ще го накараш, че там трябва да пести. Че няма да взема кредити, а си харчите тук. Че ми инвестирал, че ми правил. Той не може да си бръкне у носа, си бъркал окото. Си го извади. Ма ще прави чудеса. Който дойде, не аз, който дойде и реши да направи тези неща, защото това трябва да се направи. Това е една част от нещата, която трябва да се направи. Трябва да се е направила, за да се оправи държавата. Наистина да се оправи държавата. С такви залабализми, как ще стане, кой ще стане, и оне ще оправи, той иде да кради, дава там такова, нищичко, нищо. Няма да има, днеска гледам Данчо Мицкулев, в Перник, нова болница, няма един лекар, само затварят отделенията. Детски Перник, окръжен град беше. Всичко ще мрем като кучета. Но това говедото иска да е с мартлочето, да гледа промоциите, да отиди някъде на кредит. Ама да ма работи.
Ахаха! Няма такъв филм. Да учи! Практика да кара. Няма такова нещо. Който реши да оправя държавата, по истинския начин, ви гарантирам, че ще докара масови протести. Ще го линчуват, че ги е накарал да работят. И Тъзган, и България и в чужбина ще иска боковци, шишовци и всякакви други нещастници. Защото от най-кадърната нация ни направиха на най-големите нещастници. Горе за нас. Те запада не ще ги прикаем изобщо. Там е повече от трагедия. Горе за нас. Масови протести ще организира той, който иска наистина да оправи държавата. И народа, суверена, ще скочи с камъни, дърва, лопати, кот, фани да го убие. Този дет иска да оправи държавата. Запомнете какво ви казвам. Чао!